Иде деска след баня. Дай крачета. Това тук. Ето то си падна. Браво, виж как се изчисти хубаво пъпчето. Браво, баба. Пъп за милион. Така. Че хубаво момиче бе. Послушно. Приготвили ли сме и дрехи? Не, първо трябва да направим масаж. Дрехите и те са чисти. Да, бе, да. Няма смисъл. Айде, масаж, че сега ще получиш. Тия памперси по-добре обаче. Така ли? До сега един не е пуснал. Ей, сега мама ще направи масаж. Десетка. Почваме. Айде. Така хубаво и размачквай. Мускулчетата така малко да се раздвижат. Така, нагоре. Така, браво, баба. Виж какви хубави работи ще прави мама. Виждаш ли? Такова. Да, нощ утре да отворим стария лаптоп, да пусна един филм за така, че трябва да гледаме, да видим масажите. Така, хубаво, краченци. Браво, моето момиче. Много хубаво, бабо. Айде сега отиваме на ръчички. Сега отиваме на корем първо. Корем, работим за корем. Корем на преса. Не дешавай, ма не дешавай. Не дешавай, ма бабо, мининката ми тяма. Айде сега. Браво, коремче. По часовниковата стрелка казалече. Хубаво бе. Много хубаво, ма бабо. Гушка. Гушка. Не мога да я дигна в глава. Ти имаш двойна гуша ли, ма бабо? Да, ръчичка. Айде сега ръчичките. Хубаво ръчичките да бъдат намазанки. Айде, бабо, хубаво. Айде. Чакай, като те завим да ти не е студено. Лапа си ръката е вмазана с зехтина. Няма и нищо. Ето, баба. Така. Бипка, искаш ли бипка? Точно така, бабо, ще гледаш към обектива, когато те снимаме. Така, давай, бабо, сега крачета. Махай крачета, ръчички. Работи за крака. Този жест. От кога го научи този жест? Този жест. С пръстите? Да. Памперс получаваш. Дигни ръката, да. Точно така. О, какъв памперс хубав. Браво.
Хайде сега дрежки. Хайде, готови сме. Ти си готова, няма смисъл да плачеш. Ето, тая ръчичка никога не си я вкарваш в ръкава, що така? Готова си.